Клиент ни донесе този iPhone с счупено стъкло на камерата и сега ще видите защо не е толкова бърз и лесен ремонт, колкото изглежда. На първо място трябва да отворим телефона и да разкачим всичко, за да можем да извадим дисплея. Това освобождава място да отворим и да извадим съответно и задната камера. След като тя вече е навън, пристъпваме към това да почистим стъкълцата около ринга на камерата, там където е било старото стъкло, изчистваме и старото лепило и поставяме на първо място нов слой уплътнение. След това го покриваме с нов слой лепило, което ще държи стъклото на място, и слагаме новото стъкълце. Това е същото стъкло, което имате в момента в iPhone си и е от сапфир. Разбира се, почистваме и уплътнението на телефона, за да бъде отново водостойчив, когато го затворим. Това е една стъпка, която много сервизи пропускат, но според нас е изключително важна и държим да се случва всеки път. Ето виждате, телефона е изчистен от всякъде и рамката е в цвета на корпуса. Ето слагаме и уплътнението. Чисто новото уплътнение е залепено и подготвяме всичко за затваряне. Задната камера вече е сложена, връщаме дисплея и щитчетата им по място и защитваме телефона. Завинтваме го със специалната ми отвертка, почистваме всичко и тук може да видите новото му стъкло, точно както трябва да изглежда един iPhone.